Колко е хубаво да знаем как се придобива Божието присъствие. Нека да ви кажа една тайна. Само певецът ни казва, ето колко е хубаво, колко е годно пред Бога, брата и сестри да живеят в единство. Именно тогава може да влезем в Божието присъствие, когато сме в единство. Амин. Бях отгледан във времена, където нямаше такова електронно техническо оборудване, а пък сега гледам навсякъде има техники. Дяволът си помисли, че като ми скъса перцето, струната, че аз ще спра да го хваля. Не, аз няма да спра да го хваля. Аз ще го хваля, докато той дойде. Алелуя. Само да ви кажа, аз не съм учил в библейско училище, затова имайте милост към мене, ако правя грешки. Но вярвам, че... Но аз вярвам в водителството на Святия. Днеска искам да говоря как да чуем Божия глас. Тази седмица наистина се подготвих много усърдно. Изследвах някои неща в Божието Слово. Позволете ми да започна с един въпрос. Колко от вас някога сте искали да чуете Божия глас? Не очаквам толкова, но слава на Господа! Още един път. Колко от вас са искали да чуят Божия глас? Ясно и силно. Но някак си сте се чувствали, че той мълчи. Сега всички дигнахте ръка! Но някои хора от нас не се чувствали сякаш той мълчи. Виждате ли, има хора в нашето време търсят Бога. Търсят знаци, търсят отговор, не му знаят как да го получат. Това е една от най-големите битки, да различаваш Божия глас от всички други шумове в този свят. Но защо е толкова трудно да чуем Божия глас? В свят, който живеем, е пълен с много гласове. Гласове като притеснения, страх, лъжи, измами. Дори вътре в вас в нас има гласове на съмнение, на слабост и на изкушение. Но истината е, че Бог говори. Той говори с нас не само чрез думи, а чрез мир в нашите сърца. Чрез силата на Святия Дух. Чрез Писанието и чрез хора, които Той поставя в нашия живот. Но какво означава да чуваме Бога? Чуването на Бога не винаги е чуване с уши. Чуването на Бога е чуване с сърцето си. С внимателно отношение, с искрено желание и с готовност да се подчинява. Да чуваш Божия глас не е само за специални хора. Не е задължително да си пророк. Не е задължително да си апостол. Не е задължително да си хвалител. Бог иска лично и живо взаимоотношение с всеки един от вас. Колко от вас го вярват в това? Една от първите стъпки да разпознаеш Божия глас е да бъдеш готов да го чуеш. Ние имаме Бог, който говори. На въпросът е, слушаме ли го ние? Мнозина днес се питат, говори ли все още Бог? Има още по-дълбок въпрос. Мога ли аз да чуя Неговия глас в свят изпълнен с шум, изпълнен с съмнения, объркване? Чуването на Божия глас е не просто дар, то е необходимост. От началото на времето, още в Едем, Бог говореше с човека. Гласът му се чуваше в прохладата на деня. Бог общуваше с творението си. Днес Бог е същия. Той иска да говори. В интерес на истината, Той не иска да мълчи. Проблемът не е в Него, а в нашето слушане. Днес въпросът не е говори ли Бог, а имаме ли ухо да го слушаме. Исус каза, моите овце слушат гласа ми и те ме следват. Въпрос към аудиторията. Следваш ли Бога, за да го чуеш, или стоиш и чакаш Той да ти говори? Ако стоиш и чакаш Той да ти говори без да го следваш, или ако не разпознаваш Неговия глас, значи ти си в някой друг път. Сега, това беше кратко въведение. Искам сега да навляза в Божието Слово. Нека да отворим Библията си на Изход, 15 глава, 26 стих. Колко от нас има Библии? Телефон, добре? Нека да отворим на Изход, 15 глава, стих 26. Понеже аз съм изкарал превода от Септуагинтата, от гръцкият оригинал, аз ще чета от гръцкия превод. Изход, 15 глава, стих 26. И там се казва следното. Ако искрено слушаш гласа на Господа твоя Бог и вършиш това, което е право пред Него, и преклониш ухо към заповедите Му и пазиш всичките Му наредби, няма да ти наложа ни една от болестите, които положих върху Египет. Защото аз съм Господ, който те изцелява. Сега Бог има условие. Ако искрено слушаш гласа Му, на иврит това означава не просто да чуеш, не просто да
а да се подчиниш с искрено сърце към Него. Не е ли удивително, че изцелението в този контекст не започва с молитва, не започва с масло, не започва с ръкополагане, а започва с слушането на Божия глас. Бог не каза, ако пазите правилата ми, а започва, ако слушаш гласа ми. Той не иска само да спазва закони. Той търси сърце, което да го следва внимателно, с любов, както едно дете слуша баща си. На иврит се казва, слушай с намерението да се подчиниш. Тогава Бог се разкрива една от Сега нека да отворим Библията си на Второзаконие, 28 глава. Това е много позната глава на християнското общество и много обичаме да четем тези обещания. Второзаконие, 28 глава. Стих Бог ще те постави високо над всички народи на земята. И всички тези благословения ще дойдат върху тебе. И ще те постигнат. И ще те постигнат. Ако слушаш гласа на Господа своя Бог. Сега, брати и сестри, Божието Слово ни разкрива нещо невероятно. Нашата съдба, нашето благословение, дори нашата защита не започва от усилие, а започва с слушане. Във Второзаконие 28 глава Господ ни дава картина на един живот, който е в пълна хармония с Неговият глас. Евреите го произнасят като Шамуа Тишма. Буквално означава, ако наистина дълбоко с намерение слушаш моя глас. Не просто да чуваш нещо, не просто да чуваш проповед, а слушаш сърцето на Бога с намерението да откликнеш. Колко от нас сме откликнали гласа на Бога? Нека да го задам по този въпрос. По този това. Колко от нас не сме откликнали гласа на Господа? Благословението е началото на Божият глас, е начало на всяко благословение. Какво се казва в стих 1? Господ ще те постави на високо на всички народи. Бог не издига според дипломи, не издига според таланти, а според вярност към Неговият глас. Това е духовен принцип. Който слуша небето, ще бъде въздигнат на земята. Истинското повишение идва от покорство. Какво се казва стих 2? Всички тези благословения ще дойдат върху тебе и ще те настигнат. Тук не се казва, че трябва да гоним благословенията. Не се казва, че трябва да се молим отчаяно за тях. Словото казва, ако слушаш гласа му, благословенията ще дойдат и ще те настигнат. На иврит е използвана една дума, която се казва, те ще те догонят. Когато ходиш с Бога, благословенията те гонят. Скъпи брати и сестри, не знам какво търсите днес. Може би търсите изцеление, може би търсите работа, спокойствие, промяна в дома, но Бог днеска ти каза, спри, престани да търсиш, само търси моят глас. Защото когато чуеш гласа ми и ме последваш, благословенията нямат избор. Те ще дойдат. Ние често обичаме да четем първите 14 стиха на Второзаконие. Стихове на надежда, на благословение, на победа, плодородие, издигане. Но истината е, че тази глава има още 54 стиха, които говорят за друго. И тук идва момента на искреност. Ние понякога искаме Божите благословения, без да искаме да чуем Неговият глас. Бог не е Бог на празни обещания, Той е Бог на обещанията. И Неговият завет има както благословение за слушащите, така и последствия за пренебрегващите Неговият глас. Нека да отворим Второзаконие 28:15.
Второзаконие, 28 глава, 15 стих. И там се казва следното. Ако не слушаш искрено гласа на Господа твоя Бог и не спазваш неговите заповеди и постановления, който ти заповядвам днес, всички тези проклятия ще дойдат върху тебе и ще ти настигнат. Сега, първо, отново всичко започва с гласа на Господа. Този път с отказ да бъде чут. Бог не казва, ако извършиш ужасни грехове, а ако не слушаш гласа ми. Това е първо причината на всяко отклонение. Мнозина мислят, че грехът започва с действие, но не. Грехът започва, когато спираме да слушаме Божия глас. Второ, както благословенията те настигат, така и проклятията. Сега, тук на иврит е използвана същата дума. Каквото слушаш, това ще те последва. Слушаш Бога, идва живота. Пренапрегваш ли гласа му, идват разрушителни плодове. Божия глас е като посока. Ако го загубиш, губиш и посоката си. Брати и сестри, нека да не бъдем избирателни слушатели на Словото. Нека не четем само за благословения, а да погледнем и в огледалото на предупреждението. Защото Бог е същия, Той не се променя. Гласът му е пълен с любов, но нека да не забравим, че Той е огън, който бояжда. Благословението е Неговата воля, но послушанието е Твоят избор. И така въпросът не е: Господи, защо не ме благославяш? А Господи, слушам ли Твоят глас? Искам да ви разкажа една история, където се намира в трета книга на царете, но понеже историята е малко дълга, аз ще ви я преразкажа така повърхностно. Имаше един Божий човек, изпратен от Бога, при цар Ервоам, за да му каже присъдата, защото царят беше довеждал до поклонство. И Бог му каза: отиди, кажи това, което ти казах, не стой там, не яш, не пий нищо и не се връщай по същия път. Той послуша гласа на Бога, отиде до царя, каза му това, което трябваше да се каже, даже царя му предложи награда, но той отказа. До тук всичко беше много добре. Но после дойде един стар пророк и му каза: и аз съм пророк като тебе. На мен ангел ми каза, че можеш да дойдеш в дома ми и да ядеш, но той го лъжеше. И Божият човек повярва в него, вместо да се държи на това, което вече Бог му е казал. Това беше грешката. Той не чу погрешно, но той се усъмни в това, което вече беше чул. Накрая какво става? Докато той се връщаше, излиза един лъв, той го убива, но не изяжда тялото му, даже и не докосва магарето. Знак за това, че това беше Божието наказание. Не обикновен случай. Сега, какво не учи това? Когато Бог ти каже нещо, не го променяй, колкото и духовно да звучи нечий съвет. Не всеки, който казва Господ ми каза, е задължително прав. Да слушаш гласа на Бога не е само в началото, то трябва да е до края. По-добре е да останеш верен на Божията дума, отколкото да угодиш на хората, дори на пророци. Чуйте това, брати и сестри. Историята с Божия човек ни показва не как Господ говори, а колко е важно да останем верни на това, което вече ни е казал. Днес много хора тичат да чуят ново слово, нов пророк, ново преживяване, но Бог ни пита: а какво направи с това, което вече ти казах? Понякога ние не чуваме Божия глас, не защото Той мълчи, а защото не сме били верни в последното, което Той ни е казал. Божия глас не винаги казва това, което искаш да чуеш. Винаги казва от това, което душата ти има нужда. В днешно време как слушаме Божия глас? Първо, чрез Неговото Слово, Библията. Ако не слушаш Словото, не може да разпознаеш Неговия глас. Второ, чрез Святия Дух, в молитва, в тишина и в мир. Бог говори с тиха увереност, а не с объркване. Трето, чрез обстоятелства, хора, дори вътрешно свидетелство, но винаги трябва да бъде съгласно с Божието Слово. Но дяволът иска да направи същото, както направи със стария пророк. Да не разклати, да внесе съмнение и да каже: Господ ми каза, може да направиш изключение. Но аз не вярвам, че Бог прави изключение. Когато Той ти казва нещо, ти трябва да бъдеш покорен. В Новия Завет Исус ни казва нещо, което трябва да го запишем в сърцата си. Моите овце слушат гласа ми, аз ги познавам и те ме следват. Въпросът не е дали Исус говори. Той говори всеки ден. Проблемът е чий глас слушаш ти. Как разпознаваш гласа на твоя пастир? Сега, нашият Господ носи мир, а не объркване. Когато Исус говори, няма паника, има яснота и увереност. Той не противоречи на Библията. Ако някой глас ти казва нещо против Божието Слово, не е той пастирът. Той те зове по име, той знае твоя път, той знае твоята болка, той знае твоята борба и той те вика лично. Но има и наемници, фалшиви гласове. Исус каза, че има и чужди гласове, наемници, крадци и лъжци.
Те идват да откраднат, да убият и да погубят. Те могат да звучат красиво, духовно, обещаващо, но овцете, които познават гласа на Исус, не ги следват. Истинският ученик не тича след всичко, което звучи духовно. Истинският ученик стои в тишината и казва: говори, Господи, слугата ти слуша. Днес Бог не търси само слушатели, Той търси последователи. Не просто да чуеш гласа му, а да тръгнеш след него. Не просто да ти говори веднъж, Той иска да живее съобщение с теб всеки ден. Ние трябва да се молим, брати и сестри, не само да чуем Божия глас, а да го разпознаем и да му се покоряваме. И да вървим с него всеки ден без отклонение. Чуйте това, брати и сестри, овцете не винаги виждат пастира си. Понякога той е зад хълма, понякога има мъгла, понякога нощта е тъмна, но има нещо, което ги държи близо. И знаете ли какво е това? Неговият глас. Овцете не се водят по зрение, защото тяхното зрение не е добро. Те се водят по слух. И когато чуят познатия глас на своя пастир, те тръгват. Но има нещо важно. Овцете могат лесно да бъдат подведени. Колко от нас сме били подведени? Много пъти сме били подведени. Защо ли? Защото не сме свикнали да разпознаем гласа на нашия пастир. Затова пастирът прекара време с тях, говори, вика ги по име, така че те научават гласа му. Те няма да тръгнат, защото ще разпознаят гласа на своя пастир. Така е с нас. Ние не винаги виждаме Бога ясно в нашия живот. Има трудности, има сезони, има съмнения, има и тишина. Но в тези моменти, ако сме свикнали с Неговият глас, ако сме прекарали време с Него в молитва и Слово, ще го разпознаем даже и в тъмното. Затова те питам днес, братко и сестро, познаваш ли гласа на своя пастир? Или всяко духовно нещо може да те подведе? В Израел има пустини и хълмове, където пастири разхождат овцете си. Понякога на едно място се събират много стада, овцете се смесват и изглеждат еднакво. Как мислите, как ще познае всеки пастир, кои са неговите овце? Те не им слагат табели, не ги вързват. Пастирът просто вика със своя глас. И знаете ли какво става? Само неговите овце чуват и тръгват след него. Точно е така с нас Исус. Може да има много гласове в този свят. Лъжи, страхове, изкушения, но истинските негови хора ще разпознаят неговият глас. Дори да не го виждат, те ще му вярват. Затова днес не е нужно всичко да знаеш, не е нужно да виждаш ясно. Нужно е само едно, да разпознаеш гласа на Исус и да тръгваш след него. Най-сигурният начин да разпознаеш гласа на Исус е чрез Библията. Ако не познаваш Словото, няма как да разпознаеш неговият глас. Ето защо дяволът иска да си зает, да си разсеян, да си изморен, за да не четеш Божието Слово. По този начин ти няма да разпознаеш неговият глас. Но когато прекараш време с Библията, ще разпознаеш гласа му даже и на сън. Исус познава всяка овца по име. Гласът му не е общ. Той те вика лично по име. Той знае кога си изгубил. Той знае кога си ранен, кога си гладен. И днес Той ти казва: ела при мене. Аз ще те водя към зелени пазбища. Аз ще те успокоя. Брати и сестри, искам да ви разкажа нещо просто дълбоко. На всяко стадо овце, който мнозина от нас, аз съм от село и знам какво означава овцете. Когато бях малък, ние имахме овце и бях се срещнал с един пастир и той винаги имаше куче със себе си. И аз викам: бе, този човек за кой има куче със себе си? На всяко стадо овце, което е в полето, има кучета пазачи. Тяхната работа е да пазят стадото от опасности, най-вече от вълци. Сега, когато един вълк се облече в овча кожа, овцете няма как да го разпознаят. Те ще си мислят, че той е един от тях. Но знаете ли кой първи усеща, че това не е овца? Кучето пазача. Той не го гледа само с очите си. Той го усеща по мирисмата, защото вълкът мирише. Кучето надушава, че това нещо не е овца, дори да изглежда като овца. Също така и в църквата. Не всичко, което изглежда духовно, е от Бога. И Бог е дал на някои хора духовен инстинкт. Те не съдят по външния вид, а усещат със сърцето си. Те казват: тук има нещо, което не е наред. Не, че са по-умни от другите, просто Бог ги е направил да бъдат пазачи на църквата. И не защото мразят, а защото обичат стадото. Те не лаят, за да плашат, а лаят, за да предпазват. Нека да отворим на Исаия 11 глава.
Това е пророчество за Месията, но на мен ми направи впечатление един стих, който нашите преводачи можаят да го преведат както трябва. Исаия 11 глава от 1 стих до 3. Исаия 11 глава от 1 до 3 стих. И ще ви кажа точно къде е думата, която аз търся. И там се казва: и ще израсте пръчка от есевия пън, издънка от коренето му ще носи плод. И духът на Господа ще почива на него. Дух на мъдрост, дух на разум, дух на съвет и сила, и дух на знание и страх от Господа. И той ще благоволи в страх от Господа и няма да съди според гледането на очите си и няма да решава според слушането на ушите си. Сега, еврейският превод казва следното: Божия слуга няма да съди само по това, което вижда с очите си или ще чувства с ушите си, а ще има усет. Помните ли, в Писанието се казва, че на Исус не можеше никой да каже какво представлява човека, защото той знаеше какво представляваше човека. Той имаше усет. Също и това трябва да бъде с нас. Точно това ни трябва днес, да усещаме нещата отвътре, не само с очите си, но и с духа си. Не всеки, който изглежда духовен от Господа, брати и сестри. И Бог поставя духовни пазачи, хора, които не се впечатляват от думи, не се заслепяват от външния вид. Те усещат нещата в сърцето си. Когато вълкът влезе облечен като овца, те не усещат, че това не е гласа на пастира. И когато такъв човек проговори, когато действа нещо вътре в тях, казва: това не е чисто, това не е Бог. В тези последни дни повече от всякога е нужно да чуем Божия глас ясно. Не да търсим се знаци, не да се храним само с красиви думи, а да познаваме истината. Господ казва: ако слушаш гласа ми, ще те благословя. Но също така ни предупреждава: ако не слушаш гласа ми, ще дойдат върху теб всички тези проклятия. Нека да изберем да слушам Божия глас. И когато дойдат други гласове, гласове на страх, на объркване и измама, да не забравим да се върнем към гласа, който ни дава живот. Към този глас, който казва: моите овце слушат моя глас, аз ги познавам и те следват. Ако искаш да чуеш Божия глас, трябва да познаваш Неговото Слово. Бог говори чрез Словото си. Всеки път, когато четем Библията, ние научаваме как да разпознаем Неговия глас в нашия живот. Божия глас често е тих, не натрапчив. Той идва в моменти на тишина и спокойствие. Ако се стремим само към шумни и драматични преживявания, може да пропуснем Неговия нежен глас. Научи се да различаваш три гласа. Първо, Божия глас. Божия глас е нежен, ясен и носи мир. Собственият глас – колеблив, егоцентричен и често объркан. Гласът на врага обвинява, бърза и плаши. Божия глас никога няма да те остави същия. Джон Бъниан казва: никога не съди Бога по тишината му. Чакай и Той ще говори така, че да не забравиш Неговият глас никога. Аз познавам хора, които не забравят Господния глас. Един от тях е Авраам. Спомняте ли си, когато Бог говори на Авраам и каза: излез от рода си, от бащиния си дом, иди в земята, която ще ти покажа. Ето, аз ще те благословя. Авраам много добре знаеше кой е този глас. И после, когато Бог се яви на Авраам във видение, той каза: не бой се, Аврааме, ето аз съм твой щит, наградата ти е голяма. Нека да префразирам малко с моите думи. Авраам не каза: Господи, аз не вярвам. Той каза: да, Господи, вярвам. Вярвам в Твоите обещания, вярвам в Твоите чудеса. Но ето аз се отивам без дете. И всичкото това благословение и обещание ще останат на Елиезер от Дамаск. Но Бог му каза: не, той няма да ти бъде наследник. Наследникът ще бъде Исак. Вижте, Авраам не се усъмни. Авраам беше на колко години, когато се роди Исак? 100 години. Точно така. Това чудо се случи след като Бог изпълни обещанията си към Авраам. Колко седмици чуваме за обещанията на Бога? Колко са благословени от тези проповеди? Амин? Въпреки че човешкият поглед казваше, че това не е възможно. Как е възможно човек да бъде 100 годишен, а жената да бъде 90 годишна да има дете? Това е невъзможно за човешка гледна точка, но Библията ни казва, че за Бога няма нищо невъзможно. Нека да говорим малко за Исаак. Колко от вас са чели историята на Исаак? Колко знаят от вас, че Исаак е бил много добър ходатай? Той обичал да се моли, той е копал повече от баща си Авраам. Сега, когато Исаак и Ревека са се оженили, те са нямали деца колко години? 20 години. Но Исаак какво е направил? Нека да отворим Битие 25 глава.
стих 21. Битие 25 глава, стих 21. И там се казва следното. Исаак се молеше на Господа за жена си, защото беше бездетна. И Господ какво направи? Го послуша и жена му Ревека забременя. Сега, тук има една еврейска дума, която се произнася като вимар и се използва за настойчива и пламенна молитва. Това не е просто кратка молитва, а усърдна и постоянна молитва. Формата показва, че тук Господ беше победен от молитви. Помните ли как Яков се молеше? Казваше, докато не ме благословиш, аз няма да те оставя. Точно направи това Исаак. Докато не дадеш, Господи, на жена ми дете, аз няма да оставя да се моля. Слушането на Божия глас не е само цел. Той е плод на близост, на обич и на жажда. Колкото повече го желаем, толкова по-ясно ще чуваме Неговият глас. Сега искам да ви говоря какво ни пречи да чуем Божия глас. Първо, непростителността. Непростителността е като тежък товар върху нашите сърца. Когато пазим обида или гняв към другите, това не само пречи на отношенията ни с тях, но и заглушава Божия глас. Защо ли? Защото Божия дух не може да действа пълноценно в сърцето ти, изпълнена с гордост и непримиримост. Второ, лъжата. Лъжата е един от най-големите врагове на истината и връзката ни с Бога. Когато живеем в лъжа, било към себе си или било към другите, или дори към Бога, ние поставяме бариера между себе си и между Божия глас. Трето, гордост. Гордостта блокира това вътрешно духовно ухо, което слушаме за Божията воля. Когато сме горделиви и не приемаме поправление или предупреждение, ние заглушаваме Божия глас. Трето, липса на доверие. Божият глас изисква от нас да му се доверим, да имаме вяра, че Той говори лично и ясно. Когато се съмняваме, ние заглушаваме Божия глас. Аз вярвам, че всеки един от нас правим грешки. Ние се учим от нашите грешки. Но моят въпрос е днес, разпознаваш ли гласа на твоя пастир? Или всяко духовно нещо може да те подведе? Да, ние много пъти сме били подведени. Защо? Защото не четем Божието Слово винаги. Вижте, както каза и нашия възлюбен брат Митко, ние трябва да се помолим Бог да ни дисциплинира. Трябва да се научим да имаме време с Господа. Бог иска да има с теб време. Той иска да има лично общение с теб. Да, на времето само свещениците и пророците можеха да чуят Божия глас. Но когато жертвата на Христос, когато Христос беше разпънат за нас, тогава завесата на храма беше се скъсало. Тогава вече ние имаме достъп до нашия Господ Исус Христос. И ние вече можем да му говорим. Може да общуваме с Него. Както споделяш с жена си или с приятелите си, така може да споделиш с нашия Господ Исус Христос. Какво ти пречи да чуеш Божия глас? Може би ти пречи непростителност, може би ти пречи гордост, може би ти пречи лъжата или липсата на доверие. Трябва да направим един анализ върху нашия живот и да разберем, Господи, какво пречи в нас. Аз вярвам, че Бог иска да ни говори, но проблемът е в нашето слушане. Искаш ли да чуеш Божия глас? Или твърдиш, че вече си го чул? Или твърдиш, че ти четеш Библията? Аз искам да се науча да разпозная гласа на моят пастир, да чета Божието Слово. Вижте, аз не съм учил в библейски училища, не знам много, аз нямам много въззнание върху това нещо. Но аз вярвам в водителството на Святия Дух и вярвам, че Бог говори. Алелуя, нека се справя. Господи Исусе, благодарим Ти, че Ти си нашия добър пастир. Благодарим Ти, че Твоя глас не се обърква, Господи. Молим Те, научи ни да чуваме по-добре Твоят глас. Дай ни усет за истината, Господи, за да не бъдем заблудени, Господи Божий. И пази ни от всеки фалшив глас, който не идва от Тебе, Господи. Води ни, защото само в Теб има живот, Господи Божий. Аз Те моля Ти да докоснеш сърцата на моите брати и сестри, Господи Божий. О, Господи, научи ни да бъдем покорни на Твоя глас, Господи Божий. О, Господи, Ти си казал да слушаме Твоя глас и всички тези благословения ще ни последват, Господи Божий.
Господи, премахни всякаква една непростителност. Липса на доверие, лъжата, гордостта, Господи, за да чуем внимателно и ясно Твоя глас, Господи Боже наш. И аз искам ние да се помолим за вас, брати и сестри. Ако някой мисли, че има тези качества, че има гордост, че има лъжа, непростителност или липса на доверие и не може да чуе Божия глас, нека да се повяда и да се молим, защото аз вярвам, че днес Бог иска да освобождава тебе. Аз вярвам, че Бог иска да ти говори. Аз вярвам, че Той иска да има лично взаимоотношение с тебе. Господи, аз сега се моля за моите брати и сестри, татко. Ти знаеш тяхните сърца, Господи. Аз вярвам, че всеки един от нас искаме да чуем Твоя глас. Моля Те, направи ни така да разпознаем този Твоя глас, Господи, за да не бъдем подведени от лукавия, Господи Боже наш. Аз Те моля сега в името на Исус, Татко, сърца чисти да сътвориш в нас, Татко Небесни, и дух постоянно да обновяваш вътре в нас, Татко Небесни. Боже, жадуваме за Твоя глас. Искаме да чуем Твоя глас, Господи Боже наш. Бъди с нас, Святи Бог. Бъди с нас, Господи. Благослови моите брати и сестри. И нека те да бъдат за благословение за другите хора. Нека те да чуят ясно Твоя глас, Господи Боже. Боже мой, моля Те, Татко, дай ни мъдрост и разум, Татко, относно Твоето Слово. Нека да имаме жажда за Твоето Слово, за да може да разпознаем Твоя нежен и тих глас, Татко. В името на Ишуа се моля и църквата казва Амин. Братко, заповядай.